Добър ден, уважаеми зрители на канала. Радвам се да ви видя. Правя едно кратко, но не много кратко пояснително видео за хората, които може да им е интересно и за хората, които може и да не им е интересно чак толкова или да го знаят. А именно какво е това BMS или има ли то почва у нас и какво точно върши. BMS е Battery Management System, директен превод или модул, който да менежира процеса на зареждане и разреждане на една батерия съставна. В случая тук е 3S батерия, затова е по-лесно ми, за да го покажа. Да може да погледнете и да се ориентирате. Общо взето, по-простите BMS-и имат просто електроника и ето тези най-важното ключовите транзистори, които следят батериите и се грижат при падане на напрежението да изключат над определена стойност и да изключат при друга стойност. От колко? От най-ниско напрежение до най-високо напрежение. Така, напрежението, което е за литий в иони 18650, грубо при 2,6 волта на клетка, падне ли някоя клетка под 2,6 волта, електрониката следи всеки елемент от клетките, падна ли под 2,6 волта някоя от трите елемента в тук случая, се прекъсва сигнала и тези транзистори, които са MOSFET транзистори, ето тези, изключват подаването на ток. Когато също така напрежението стигне над 4,2 волта на някоя клетка, която е дефектна и бързо се зарежда, т.е. се повишива своето вътрешно съпротивление, също изключва тези транзистори, за да не се взриви батерията от прекалено силен заряд като напрежение. Така, друга особеност, която ви кажа е, че обикновено се прекъсва минуса, според това, защото N-каналните MOSFET транзистори са по-евтини като технология и направа и затова се прекъсва минуса. По-лесно е. Ако бяха по-евтини P-каналите, ще да бъдат плюса да прекъсват, но това е за ако се чудите. Така. По принцип, може да си вземете, както в случая 60 ампера менеджмент система и обикновено 60 ампера се разделят на тези 10 транзистора. Тоест, всеки един от тези транзистори трябва да може да понесе ток от 6 ампера. Тези транзистори са в паралел. Когато искаме да намалиме тока на сработването, може да премахнем съответния брой транзистори. Тоест 6 по 6, 36. Ако сложим само 6 транзистора, са 36 ампера. 7 транзистора са 40 ампера. По принцип слагат по 4 транзистора, т.е. му 8 за по 40 ампера. Както и да е, така може да си направите, да си промените с намаляване на броя транзистори. Махам, отпойвам ето тези два транзистора, махам тук един от тези или беше резистори и ще може да стане платката 40 амперов. Така, друго, което да кажа, простите BMS-и правят само контрол от високо, ниско напрежение, от претоварване по ток, включват, изключват. По сложните и вече в момента тези, които ползваме, имат така наречената еквализираща верига, която ето тук с тези неща се изгражда. Какво служи тя? При заряд и при разряд на батерията, когато на дадена секция тук от една от тия 1S, 2S, 3S, някои от клетките, от съставните клетки, стигне до разликата между другите две, стигне разликата над обикновено 150 мВ, започва да протича ток изравняващ, който да изравни потенциалите в съответните елементи,
Като токът, който еквализира, тъй да се каже, затова се казва еквалайзер, е обикновено на тези платки е 150 мА. Нали, токът, който еквализира при заряд, средностатистически и разряд съответните клетки. Най-вече действа при заряд. Защо? Обикновено клетките се зареждат с 1/10 от капацитета, обикновено с 1 ампер, казвам го, и ампер и половина се еквализира с още по 1/10, т.е. 1/100 от капацитета, който ни е нужен. Това грубо казано го казвам. И обикновено тези 150 мА за такива по-малки и по-малко съставни елементи е достатъчен. Така че надявам се да ви е било интересно това видео за BMS елементите и каква точно служба изпълняват. Ако имате въпроси, задавайте ги. Не знам дали съм бил достатъчно ясен нещо в отговора, затова задавайте въпроси и ще се опитам да ви отговоря в коментарите по-подробно. И така, лайквайте, абонирайте се, коментирайте. Благодаря отново, хубав и успешен ден от мен.